Здравейте хора, в днешното видео ще играем на Stumble Guys. Това е първото ми видео на Stumble Guys и искам да ви кажа едно нещо. Честит Хелоуин! Да, днеска е Хелоуин, доколкото помня. Днеска е... Не знам кой е, но е Хелоуин. Надявам се. Така, сигурно искате да видите моите герои. Това най-първо ще ви покажа. Ето, най-обикновения фермер, някаква жена, която никога не съм ползвал, някакъв агент, момченце, бял агент, пожарникар и шахтьор. Са обикновените. Така, следващите зелените, не знам какви са те, затова ще им викам зелени. Те са ми това полицая, той е с мимиките и човека за плажа. Реарите са тазите са практически еднакви. Този пилот, един от моите най-любими скинове, това е Йети, извънземно, и това са реарите. Епиците ми са тази жена, този и някакъв учен. И единствената ми легендарка е това. Ще играя с Йетито, защото просто много ме кефи. Днеска ще се опитам максимално да събера да се събера и да изкарам втора купа. Да, втора победа. Иначе имам 690 купи. Ако иска някой да се свърза с мен да играем, ето го името ми горе, ето тук. Player 10, еди какво си. Просто мога да чета много добре на английски. Така, започваме първата ни игра. Не ме съдете, ако игра супер зле, защото много не съм играл на тази игра. Така, това трябва да е лесно. Май. Ето ме. Не! За малко. Да излетя. Най-вероятно няма да успея. Да завърша един от 16-тите. Вода въртежи. Ускоряване. Скок. Така. Още едно ускоряване. Скок. Не. Не. Да. Май съм 6. Или 5 бях. Не е важно. Важното е, че успях. Нали? Май. Ох. Малко е тъпичко да седиш и да гледаш другите, но се налагам. Успях. Първи рунд. Нататък не е сигурно. Така, чакаме новата арена. Ще направя всичко възможно за вас, хора. Така, това никога не съм го играл. Явно е нещо ново. Или просто аз не съм играл на него. Така. Хоп. Не знам на къде отивам, но явно отивам някъде. Раци. Какво? Не! Защо този остров изчезва? Тук има супер много раци. Бързо! Не, Раче! Раче, защо?
Не! Стига де! Не. Така. Хора. Да! Минах втори рунд. Дайте да понаблюдавам. То вече свърши. Аз финиширах 7. На косъм. Ето ме мен най-отпред. Има и друго яти между другото. Но това хич не съм добър. Трябва да умрат цели 7 играчи. Как се очаква аз да победа, като даже не съм играл на това? Тук, доколкото разбирам, мятат бомби. Не, защо толкова много около мен? Не е нужно. Достатъчно. Не. За малко да падна. Помагайте. Хайде бе, умирайте. Трябва да остана само аз. Така. Хора, спечелих, както виждате. Просто ви спестих почти 10 минути мъчително гледане, как седя с един друг играч и скачам по блокчета, така че просто ще да е безинтересно да седите и да гледате това. 50 джема. Между другото, аз забравих, че имам безплатно нещо в шопа. Така, белом. Целият късмет от лайковете, които са съвсем малко. Което не бива да бъде така. Риар! Този го нямам. Така. Какво друго мога да си купа? Common skin не искам. Защо ми е common skin? Така. Други интересни неща в шопа няма. 150 смърфа. Тук това кой го беше? Стойте. Не. 300. Не. Някой ден може би ще го купа. Но трябва това видео да събере много лайкове, за да видя, че ви харесва да правя такъв видео. Нека да започваме отново. Нова битка. Да, битка. Същото. Днеска изкарахме един герой. На това съм супер зле. Трябва да умрат 16 човека. Моля ви се, не. Аз вече съм на второто. Как? Не, на третото. Не, на последното съм. Не. Не. Оцелях последната секунда. Оцелях във въздуха. Добре, че всички изпопадаха, иначе щях да съм рип. Заедно с останалите. Хора, ви ми давате просто някакъв улут късмет. Надявам се това да продължава така. Ой. Бързо. Така. Внимателно. Така. Внимавам. Не. Така.
Така. Така. Бързо. Не. Бързо. Да! Хора, успях. Ще ви спра на пауза това. Хора, продължаваме. Другите също финишираха. О, не. Моля ви се, хора, помогнете ми. Поставете под това видео лайк. Моля ви се. Трябва ми вашия лайк. Ако не поставите лайк, едва ли ще успея. Просто моля ви се. Поставете лайк. Това нищо не ви коства. Нито пък да се абонирате. Това също не е лоша идея. И това също нищо не ви коства. Така че абонирайте се и поставете лайк. Не. С силата на лайка ще го мина. Не. Ще го мина. С силата на лайка. Получих някаква мега сила. Не. Нищо. Все пак надявам се да поставите лайк. Второ място, това хич не е зле. Минах до трети рунд. Това беше последния. Между другото. Минал съм толкова много мисии. Не съм чак пак толкова много. 10 джема. Звездички. Днеска спечелих още една купа. 740 купи дигнах. А звездите не знам къде пишат. Имам 65 джема. И нов герой. Опа. Не тук. Ето тук. Ето го. Мен много ме кефи. Но хора, трябва да приключвам за днес. До нови срещи и чао на всички. И весел Хелоуин!